Майка ти малка! Аре бе! Изчакайте малко. Как да изчакаме, брат? Аре, хаме локи на бро. Дръпни някой бе, брат. Абе как да дръпна някой, ти си безполезен бе. Нищо веднъж бе. Аре бе, брат, какво ти бе? О, брат, някой да играе бе. Ходи джунгъл там вари обикаля едините. Правиш бе, Ма брат. си сега идвам при вас и сега. Аз ще се убия сам, брат, не ми трябва. Мале, колко си слаб, брат! Мале, колко си слаб! Как ти го стил него е, брат? Ще си виновен. О, репортвам. Загубихме. Айде, Слава играта циганина. свърши. Спечелихме. Репортвам само циганина. Ай, кажи го още един път под камена. Майка ти ще еба. Гейча просто ще си бъл. Майка ти нещастна дева. Сопа ти иска да еба. Айде. Ази си устата бе, братле. Чуй, тъс песен от 1905-та. Дърди. Майко! Не, напусни. Хопа! Ома, къде бе, брат, стъмнаха ма от таун. Аре бе, брат! Готов ли си, готов ли си? Чакай да хилни пак! Моля, дака тук има ката. Джумския. Кога е, брат? Терям се бе! Отклей! Why is it so quiet in here? Why? Абе, отмиване, брат! Ауто! Не! Дай! Те са наебнали сме. Трябва да го убия. Не мога повече, брат! Не мога, че го обясня, че се наебам просто. Помъче! Коланя, обягай, бе. Добрица. Там оцели ли? Ай, парзу! Това съм мъртва, брат. И двамата са под нашия турето, брат! Отново е! Защо толкова тъжен че са под колата? Брат, защото не може да ми скачат под турета, бе! Аре, убий го, то успее раз, бе! Не взимаха се таче! През цялото време съм бил с него и аз не взимаха сито, брат! Кой ще бяга, бе? Кой ще бяга, бе? Помощ! Ексос, ама! Окей. Куда? What? Молеца, бе, брат! Ама как е же? Молеца, бе, брат! Свърши се. Бутна много майка ти да бур! Аре, малко педерас не доебан, бе, къде, бе? Маган, хват. Къде да си по майката малко българче да ебат? Сетите с имена, бе. Идвам. Ади. Селестин Бабаяро? Оп! Помощ, Селестине! Селестин! Омага! Молята! Доле, доле! Аре, бе, майка ти те ебат циганка да ебал, бе!
то спиле, педерас, стой там, бе! Чакай, жив! Умрема! Има един педал. О, майко! Трябва няма лут, гайс. Ко каза Алекс? Давай, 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 давай! Оп! Айде, шматка! Имаш стън? Окей, нали? Лата, защитаната. Да, знаете, бръмбър е запад. Да, Аре! Да бе, да! Лека сега ще изолират. Ими ще умреш. Айде! Мале! Ох, ще заболя той! Ох, ще заболя! Ще го направих. Аз мога да ти кажа, Ах, майка деба, Алекс. Ох. Мале, те металони са пократителни. Еми так! Спират от тази игра. Майка е просто Алекс, ти са, ако искаш много да се заличи. Не, сега ще да е. Ама, ти се пази, Как е възможно, бе, брат? Аре, тръгвай, давай! Мале, не убиеш, умра. Ева, ти си най-соло играча на Лига Куча. Добре, че те попитах! О, мале, ко стана? Ама, абе, Хасен! Не, Шерлок. Не, той не признава да погледне за Vision преди да Колко кричиш, бе? Сложил съм контрола! Той е да фъкър. О, леле, идвам, брат! Майка вика, лоши да й бъде изтита баката групичка, бе, брат. Кой пусна хиро, да се че коня ще пуска. Какво? Какво? Абе. О, ма къде няма оцелят никога, брат. Кажи комарачо. Мога да скачаш, брат, давай. Много ясно. Жут не са нещо странно, като ти беше. Майко! Изи, докс! Не! Арвец! Майка ти, педерасе! Ето, поле съм! Граган са вече ще ма ганкне за пети път. Гледай колко съм добър, бе, брат. Ама, що не го танки? Колата ще не го бие, бе! Колата ще не го биеш, бе! Брат, колата го таргетна, бутнал към колата и спря да го би! Да умреш за едно, майка ти да е бъл умрела, педерас. Не, махните. Има лут, ще... Какво? Кой Оле, бусна какво го е? правиш там? Кой бусна го е, брат? Скачам, брат, писна ми. Добре. Това в началото е подвеждаш. Лут на арчето, внимавай. Отворил съм шопа, майка му дай ба! Въртам се, брат. Идвам!
Коя планета в днешния път е най-горещата? Ей, майка. Абе, урне безсмъртен! Аз ке предава, бе, брат, нямах ултимейто и да поби... написа ми! Давай да ги иззебнем у гърбека. Аз съм Рик Рос, ти ли си, нали? Ахил Троя, оп! Остава, бе, брат. Между другото един хитпак е лашото. Виж колко ги правя лут. Како? Спаня бе, инсейн. Мале, ти си брутален, чата клипна. Видя ли хилинга, бе? Какво? Видя ли хилинга? Не. Оп! Ей, по керпич! Оп! Моля? Аре, ай, лами, бе! То срел там просто не мога. Оп! По кирпич! Ще се обърнате! Не, бе! Що не се хилвам? Що не се хилваме? Що не се хилваме, брат? Дужна, ма. Брат, много шава изнервям са. Първо не шава, сега шава... Абе, брат, или мърда или не мърда, как познай, мадам брат. животи? Всеки път знае къде съм. Аре, фанахта! Гледай! Кой отива натам, бе, брат? Ай, кажи ми, кой отива натам? Ама то не е само за дизайн. Аз ви казах, че ти отгоре може да го знам, да. Hello, nerds. Охо. Аре... Старши. Какво правите, бе? Дух ни това вървим да идваме играта. Аз нямам ли това? Какъв е този хамстер, бе? Какво си мисли? Пази ма! О, браво, Хами. Ай, Усилвам музиката на Макс! Кила, бе! Усилвам на Макс! Аре, ай! Get fucking destroyed, baby! дай го откъде го сега! Ще му уби, бе! Ще му уби, Славира, бе! Убивам Славира, бе! Убивам Славира! Естествено, Игър е по-танкав от Шивана. Какво те убива?